Софийската опера и балет представя феноменът «Мамма Мия» на 29, 30, 31 август, 1 и 2 септември от 20 часа в Летен театър Варна. Бъдете с хитовете на Абба и звездите на «Мамма Мия» на Софийската опера и балет. Нямам търпение, аз както всички мои колеги, заповядайте във Варна, края на август, 29, 30, 31 август, 1 и 2 септември, в Летния театър във Варна. Очакваме ви, насладете се на магията на този истински, вълнуващ и така сърцат мюзикъл. Очакваме ви! Здравей, скъпа Варна, аз съм Ники Сотиров и най-горещо ви препоръчвам. Не е нужно да ходите до Лондон или до Бродвей, просто елате в Летния театър Варна, родния ви град, и всички, които искат да видят Мама Мия, лятото на Мама Мия, абсолютна кулминация. А сега искам да привикам, ей, детенцето ми, Весела Делчева, и да знаете, че това дете е мое. Така е! Здравейте, Варна! Не забравяйте, края на август, от 29 до 2 септември сме ви на гости. Летен театър, Морската градина, най-прекрасната столица на света, Варна. Очаквайте ни, Мама Мия, идва! Ама ти сега снимаш ли ме? Аз закъснявам за репетиция. Трябва да кажа нещо за Варна и на варненци. Здравейте! Края на август и началото на септември сме при вас с мюзикъла Мама Мия. Очаквайте страхотно шоу! Ето там колегите репетират момента и се чува Мама Мия, къде ми е умът? Ах, ах, как да те забравя? Чао! Целувки на Варна и морето от нас. До скоро! Очаквайте хитът «Мама Мия» на Софийската опера и балет на 29, 30, 31 август и 1 и 2 септември. Летен театър Варна. Бъдете с «Мама Мия» на Софийската опера и балет.